Моля ви, колеги, малко по-концентрирано. Ще изпуснем жената така. Точно 60 секунди до стълбите. Достатъчно ли е заледено, колеги? Моля, потвърдете. 40 секунди. Ако гражданката пак щупи само крак, този път ще има наказание. Предупреждавам. Искам поне щупен таз и ключица. 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Браво, колеги! Браво! Отлична работа! Браво! И двете ръце! Браво! И таза! Прекрасно! Хлъзна се чак додолу. Проверете дали диша. Почти не диша. Браво, колеги! Браво! Браво! Много се радвам. Това е голям успех. Айде сега се местим към следващата спирка на метрото. Благодаря. Всичко хубаво и на вас, момчета. Здравейте, аз съм Кидодар Тодоров и от 24 години работя в Столична община. Оперативен директор съм на една малко позната дирекция, а именно дирекция Постоянна гражданска опасност, тревоги, затруднения и безпокойство. Малко хора знаят, че от много години Столична община чрез тази дирекция полага извънредно голями усилия и различни методи, за да държи всички граждани и гости на столицата в постоянно състояние на нервност, почти перманентна паника, тих, сподавен ужас и дълбока, константна тревога. Това, разбира се, не е хич лесна задача. Затова нашата дирекция разполага с изключително мотивирани и добре подготвен е екип от над 300 професионалисти, посветили живота си и времето си на единствената задача да превръщат живота на обикновения, а и на необикновения гражданин в един истински ад. Макар че през последните две години бюджета на дирекцията се съкрати от 80 на 68% от общия бюджет на общината, мисля, че резултатите, които постигаме, въпреки затрудненията, са повече от впечатляващи. Колеги, какво става? Ами по булевард България се минава съвсем нормално и се стига бързо до всяка точка. Искам веднага да пуснете 3000 от нашите коли, спешно, да се движат бавно и да се задръсти всичко догоре. Искам да настане зловеща истерия. Разбирате ли ме? Благодаря, колеги. Сняг! Заваля сняг! Браво, това е чудесна новина, колеги! Спрете всички таксита. Никой да не може да си поръча такси поне 3 часа. Искам и да разредите обществения транспорт през 2 часа. И на вас лека работа, момчета. Всичко най-хубаво ви желая. Всичко най-хубаво ви желая. Чудесна работа, момчета. Чудесна работа. Браво. Сигурно се чудите защо правим всичко това. Защо даряме толкова ресурс, време и енергия, за да правим живота на всички поне малко по-труден и непоносим. Ами това го правим, за да изострим вашия инстинкт за самосъхранение, да активизираме части от мозъка, които средният европейски гражданин не му се налага да ползва. Като по този начин предизвикаме процес на естествена еволюция във всички граждани на Столична община и ги приближаваме с една крачка по-близо до нашата мечта да създадем един град пълен с уберменш. Точно за това избираме възможно най-отвратителните цветове и орнаменти за нашите паважни мозайки. Подобни съчетания на цвета и формата може да бъдат открити единствено в по-задълбочени тестове за епилепсия. Ние оттам сме ги взимали. Разбира се, не пропускаме да подредим почките по възможно най-некачествен и опасен начин, така че те да се разрушат още преди
полагането им. По този начин предизвикваме двоен еволюционен ефект. От една страна повишаваме серотонините нива в мозъка на гражданите, за да могат те да се справят с непоносимата гледка. А от друга, естествено, заздравяваме и укрепваме глезените и коленните кръстни връзки на краката на гражданите. А и на ръцете, когато се налага. Колеги, на позиция ли са всички? Автомобила се приближава до маркера. Точно 30 секунди. Екипа по събаряне да е готов. Всички по места. Автомобила намаля. Готови. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.